Потребител на YouTube, аз съм FlexGo, днес играем Майнкрафт и продължаваме. Това е третия епизод от поредицата на Майнкрафт. Продължаваме докъдето бяхме стигнали в най-новият път. И сега само да се ориентирам, че така. Браво. Сега ще нацепим малко дърва. По-точно доста, защото искам да направя нещо като огромно имение и искам да бъде като във въздуха така и да... Как да се обясня? До имението, то ще е един вид във въздуха и ще се стига по стълби. Мисля, че доста добре ще стане, но все пак. Черно зайче. Сега ще са ни нужни доста дървета, но мисля, че ще стане доста добре това имение. Така. 14, значи още поне толкова. Не, ще видя. Мисля да не бъде, да не е чак толкова невисоко пак имението. Все още не съм измислил как да го направя, но имам някоя идея. Така. По-нататък ще се направим и градинка. Да, градинка такова. Но всичко по-редовно. Стълби сега. Така. Така, вече е достатъчно. Сега да видим колко са били. 36, напълно достатъчно. Според мен ще ни бъдат. Сега ще ни е нужен пясък. За да направя стълбите. После ще го махнем, разбира се. Отстрани на стълбите ще сложа ограждение. Но първо да направим стълбите. И мисля да почва ето от тук и ето това цялото ще бъде нещо като имение. Така, тук втори. И стълбите ще се въртят така, сигурно така нагоре и така, и мисля, че ще е напълно достатъчно, защото не виждам смисъл повече от това. Така, сега предпочитам да сложа пясък, отколкото нещо друго, защото пясъка по-бързо се чупи и се маха като цяло. Но сега ще ни трябва друго пясък, защото така ще падат и няма да може да го направим. Така. До сега не паднах. Така, сега малко с брадата ще взема пръст. Така.
още ето тези двете ще ни дадат напълно достатъчни. Сега гладни сме да се наям, защото ще умрем. Ще дам сурови пържолки. Не, малко пъти. Имаме и картофи, така добре. Ще нам да си харчим това, а ще видим малко моркови, защото имаме доста моркови. И те къща са ни близко и ще отида да се взема още. Нека да затворим. Така. И сега мисля вече да се въртим там и в случаят трябва да сложа. Не! Сега ще сложа едно такова. Точно две. Така да се кача. Така добре. Сега да се довършим стълбите. Тук ще се качим. Мисля, че добре ще се получи, поне според мен. Но все пак да видим сега. Аре де. Така добре. Опс. Назад. Доста високо стана и хубаво. Ще има доста добра гледка. Сега още... Не! Добре. Така сега тези ги взема. Само не ми е ясно, като направя стълбите как ще продължим нататък, защото първо не мога да летим. Но ще го измислим. Сетих се как. Значи сега ще са нежни много рязки. Всъщност се сетих друго. Пясъка по-бавно... Не. Пясък ще се такова. Мислех си да нацепя дърва много и след това да ги направя на дъски, но няма смисъл, защото... Не знам, няма смисъл. Сега няма да... Докато се стъмни ще събираме пясък, ще спим, нали, и ще започнем вече основата на имението. Така, добре, идеално. Сега не знам колко такива ще ни бъдат нужни, сигурно доста.
Сега да излезна и да отидем да спим, защото се стъмни и ще се появят зомбите. Ето там отсреща се вижда един парк и там зомби. Сега да легнем да се наспим и да започваме нашето имение. Много се знам. Така и добре, продължаваме. Така, само малко да се кача да видя нещо. Доста работа ни чака. Вижте колко високо ще стане. Доста добра гледка ще има, втори път казвам. Сега от тук ще се влиза. Така, скромна ми една идея, която е доста добра. Там това зомби, както знаете, гърми. Ще отида до него, ще гръмне и ще имаме няколко такива. Така, всеки момент ще гръмне. Не, спра се. Айде да е шит. Мамка ти. До сега ми се прицаках. Добре, айде. Не, Добре, ами не ми взе кръв изобщо. Половин сърчице. Така, виждате колко ми даде, 14 и повече. Много вече. Така. Сега ще са ни нужни. Доста бавно ще стане, направо вече се отчаях, но няма да се отказвам. Сега ще такъм дървета, защото мисля, че по-бързо ще стане. При това и красиво, защото от дъски е готино, според мен. Така доста повече ще имаме. Само че нямам брада, ще отида да се направя първо брадичка. По-бързо да цепим дървата, разбира се, да не се мотаме. Мислех, че трябваше да бъде по-надолу, но вече да започвам. Няма смисъл да връщам. Така, тук има 4, такова, добре. Идеално. Така, сега да отивам да нацепя още дърва. Не знам как ще го направим направо. Доста материали ще ми са необходими.
Така мисля, че всички ви взех и сега имам друга идея. Катфиш. Сега тези ще си ги взема, защото са... няма да са ми нужни тук. Също и тези. Сам забравих нещо. Shit. Сега, ако можех да летя, ще да бъде перфект. Мисля, че с план ефект трябва да се прави. Shoot my life. Така. Сега да видим дали ще падне. Не! Така. Така, добре, идеално, но сега ще трябва да се направи нещо друго. Сега ето тук. Ще се направя така издигнато. Удобно с ръца. Какво ще има удобно тук? Добре. Така, перфектно, толкова достатъчно. Сега ще да се издигне още едно такова, защото този път ще бъде нататък, защото нататък искам да бъде имението. И това ми имене ще стане, нямам да ми право. Но все пак. Все пак да. И сега кой ще ми кажеш, че не мога да... Доста щитава игра, почти умрях. Почти умрях, дами и господа.
Така, малко мисля да разширение сам. Да не е толкова грозно. Но сега се стъмнява и ще си слезем да спа. Мисля, че доста добре ще стане. Тези като ги махна. Така. Да поспим малко. Така малко хапна мърковки, за да ми се напълни кръвта. Сега отново така. Сега да разширим малко имението. То няма да стане имение, поне мини имение. Нещо подобно. Трябваше да го направя по-ниско, но не може. Сега трябва да отида. Не, сега, значи оставяме имението до тук и сега да ще направим поръчки, но сега да отида да взема дърва, за да се направя кирка и да отидем да вземем няколко камъка, за да се направим печка и други работи. Това не може. Няма някакви други нападали, така. Няма. Сега си отиваме в къщата. Доста добре ще стане имението. Така, тук има камъни. Не съм забелязал. Точно тук има такова, значи аз се сетих, няма да ходя да търся камъни, ще си направя машина. Бях гледал веднъж в интернет. Само трябва да бъда предпазлив, защото това е лава, не е нещо тук там. Така. Не. Не става това, което си мислех аз. Трябва и вода. Ще погледна как се прави и ще си направим задължително. Сега тук отгоре видях, че тук има желязни руди и въглища. Това са въглищата, за който не знае. Така. Само сега ще направя друго. Ще взема камъни, ще отида да си направя такава кирка.
Защото виждате колко бавно, макар и с кирка, се чупят. Да, се чупят въглищата и железните руди. Затова с каменна кирка ще е по-бързо. По-бързо, по-ефективно. Шибувам се, така. Така, вижте сега колко по-бързо става. Така тук добре доста въглища има, което е доста добре. Дано да има и доста железни руди. Сега трябва да си направим и печка, защото ще ни трябват камъни и други работи. Това е желязна руда. Тя се потопява в печката и се прави на килче. Не килче, такова метално желязно килче. Така, тук има нещо добре. Доста въглища има тук, което е доста добре, пак казвам. Не съм да мога да взема всичките, но поне е така достатъчно. В смисъл няма да взема всичките на един път. Сега да вземем малко и камък. Сега ще си направим печка. Така, добре. Значи, така се правише печка, доколкото спомням. Да, добре. Значи, доста добре се спомням. Сега тук слагаме такова и аз какво искам да направя? Shit. И тези въглища ще го поставя тук. Не може да се пълне. Добре, да, нека стои така. Пък ще видим само какво искам да направя. Аз имам дъски, иначе трябва да направя... Да. Така. Сега само искам по-да е от такова дъски. Затова сега ще го разваля. И ще се направя целият от дъски. Така, този епизод не знам колко дълго ще бъде, но сега искам да се направя имението. Така, нека стои така, започнем тук кое как ще стои отдолу. Важното е вътре и вътре да е добре, да. Сега за стена камъни. Да, сетих се какво ще правя. Камъни ще сложа така да се таковат, не да се правят, ами да се
един вид да се така да се правят, да. За да се направя то всъщност не, ще се проверя страната, ще видим какво ще направим. Това ще го мислим в следващия епизод. Мисля да приключвам вече, защото не ми се играе. Шегувам се. Това ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате и да сложите по една-две коментарчета под клипа. Аз ще ги прочета и ще ви отговоря на въпросите, които сте задали или нещо друго. Чао!